От 1 до 10, колко е трудно да задържите вниманието на децата си без екран? 10. Много. 10. Защо смятате, че се получава така? Защото нямаме никакъв телевизор в нас. С него е лесно. Добре, колко? Смисъл, няма никакъв проблем. Добре. А с друго дете, какво ви е трудно? Нямам идея, имам само едно. Ето го. Измисляте ли, примерно, някакви игри, забавления в къщи, които да ги държат далеч? Всичко работи за много кратко. Ние да сме задържали доста дълго, защото големия син е на 7 и не използва. Гледа само от време на време уикенда телевизия, детско. Добре, а вие вкъщи имате ли такива игри, примерно, които го държат далеч? Занимавате ли се, нали, с някакви такива забавни занимания? Да, книжките много му харесват. Добре, супер. Разни легота, такива неща. Искате ли книжка, с която детето хем да се забавлява, в същото време и да учи, и да се развива? Разбира се, кой родител не би искал. Добре, Искам книгата. Добре, значи за всички от Jumbo Joy ви подаряваме тази книжка Забавни мозъчни игри, с която детето може да развива финната си моторика, както и концентрацията. Чудесно, много благодарим. И ние благодарим за участието. Довиждане и хубав ден ви Мерси пожелавам. на вас.